Значи, кога ще дойде този автобус, бе? Умрях от тука на тая спирка. Ей, чадо, колко и часа, бе? Колко? Чай, че не чувам, бе. Аз съм стара дъртачанта оглушала. Бе, я да питам, ти на кого си, чадо, бе, че ми мязаш на едно познато момченце от моята улица? На кога? Чай, че не мога да се сета, аз така, като ми кажеш, не мога. Кажи баба ти коя е. Иваничка. О, Иваничка. О, ма Иваничката, как кажи, бе? Иваничка на Петко, нали? О, знам я, ние с нея бяхме приятелки едно време. Ама и тебе, да. Ето и такъв въстък, те знам. Едно време риташе топка през вкъщи, аз си спомням, да, спомням си, че си пораснал, бе. Пу, да не ти руки. Расте ти, бе. Аз надолу вървя и нагоре. О, его да и автобуса идва. Айде, поживо, поздраво. Хора, госпожата май няма да идва днес. Yes, ще имаме свободен. Чакаме 15 минути, ако не дойде си тръгваме. Я да се връщате по местата си всички. Какво си мислите, че ще имате свободен час ли? Да, ама не. Я въдете всички по един лист бързо. Анастасия, сядай си на мястото. Оф, госпожо! Добро утро, ученици. Сядайте. Знам, че не му лъжавате. Така, и аз сега да ви препитам набързичко, да видим кой знае. Какво честваме на 3 март? Бързо. Георги? Не знам, госпожо. Бе, как така не знаеш, бе? Ама срамота. Анастасия. Ма хайде бе, отговорете бе хора, какво честваме на 3 март, ма как не ви срам бе? Памела! Тя тая заспала. Боже, на къде отива днешната младеж? Да не знаете какво честваме на 3 март. Аз излизам просто, няма какво да кажа. Олеле, Георги бе, за малко да забравя, че имам другарска среща другата седмица. А нямам никакви гримове да си ги скрия малко тея бръчки. Виж в някой сайт онлайн, тъкмо сега започват намаленията за черния петък. Олей, да бе! Я да видя. Намаления за черен петък. Его бе, NL Beauty. Имат намаление на всичко за под 24 часа. Супер бе. Георги, такова бе, яла да ми покажеш как да си поръчам, че не мога да се оправя с тези технологии. Не се смей, момченце, да им то шамар едно хубаво. Гледай бе, нови сенки, ново червилце. Тъкмо да съм красива за другарската среща. Билети или карти за проверка? Билети или карти имаш ли? Как така нямаш? Аз да не съм ти тука някаква каса. До сега те гледах навънка, лапнал цигарата от устата и не си купуваш билет. Цигарата е по-важна. Аз не съм длъжна да давам билети. Да, 1,80. Каква е тая 50 тачка, бе? Те не съм ти банка да ти развалям парите рано сутрин. Нямам, сега започваме. За какви се имате, бе, хора? Значи да ви развалям парите, билети да ви давам. Значи на готово, всеки може. Не ми плаща достатъчно да се занимавам с такива като вас. Ти да ще си разваляш парите, хич не ме занимавай. Ето как да си направим един бърз и лесен боб със свинско. Хайде, необходими продукти. Буркан бял боб, може и боб от консерва, може и да се сварите суров, аз нямам тези нерви и все пак това е бърза и лесна рецепта, така че използвам от буркан. 2 моркова, глава лук, чушка, чесън, доматен сос или домати в консерва. И разбира се и свинско, което всъщност може да замените и с наденица. Преди да започнем с готвенето, правим едно кафенце, защото така готвенето става още по-хубаво. Хайде, на здраве! Пари! Нарязваме всичко на дребно, а свинското на купчета. В една тенджерка слагаме малко мазнинка и запържваме свинското. След като получи златист загар, добавяме и зеленчуците, които задушаваме леко. След като видим, че зеленчуците са се позадушили и са поумекнали, прибавяме бобеца и доматите. Добавяме топла вода и слагаме подправки. Сол, пушен червен пипер, черен пипер, ако имате джоджан и малко брашно за сгъстяване. Разбъркваме всичко.
Аз съм любител на по-гъстият боб, но вие естествено може да си го направите малко по-рядък, ако желаете, като не добавяте брашното и сложите малко повече вода. А сега го оставяме да се покъкри за около 20 на минути и сме готови. След като видим, че е готов, сервираме. Може да гарнирате отгоре с някаква зеленина, като магданоз или джорджан. Ако хапвате хляб, една-две филийки, за да си топвате. Да ви е вкусно. Пробвайте. Лягайте си 9 часа. Лягай си ти в 9 часа. Утре тебе няма да те изпитват. Днеска съм нервна! Нервна съм днеска. Казвам ти, нерви имам днеска! Пристани! Шокиращо съм нервна! Айде, 1, 2, 12. Айде, Деси, маме, усмихни се. Дай да те снимаме тук за Фейсбука, да качим някоя снимка, моето момиче. На мама, красавицата, да ни ти уроки. Че съм се забравила очилата, не мога да видя. Това вашето момиче. Да, нашата дъщеричка. Дай си то завършва днес, да. Много е хубава. Убава рокля, убава. От Есеновград я взехме, да. 5300 лева. Трябваше да продам една нива, няма как. За децата всичко правя. Върви до госпожа Караманова да се снимаш. Айде до Караманова. Айде, госпожо, 1, 12. Нашето момиче на Калояновата крепост решило да си прави бала с нейните приятелчета и съученици. А ние, старите, плащаме, пък те се забавляват. Какво да правим? Такъв е живота. Гълъбчетата отлитат вече от гнездата. Ама така и трябва. Вече сами да се оправят. Мамо, може ли песничка за лека нощ? Ох, Георги, какво пак ме занимаваш с глупости? Не си ли достатъчно голям вече за песнички? Айде де, моля ти се. Значи, добре, айди. Айде, мамо, хас ми ще сте, царая, мамо, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, хас ми ще сте, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, царая, мамо, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, хас ми ще сте, хас ми ще сте. Айде, лека ти нощ. Георги, стига си бягал в този коридор, бе. Момченце, не ма карай тук хората да ме слушат как се разправям с тебе в болницата, бе. Неразбрана момченце, ще се попотиш и ще се разболееш още повече. Не стига, че ти казах, не дей да пиеш студена вода от хладилника, не дей, ще се разболееш и после ще влезеш в болницата, Ама не ме слушаш. И оная сега, докторка, като каже 50 лева за лекарства и направо не знам. Че си губи па и времето, днеска трябваше да ходя на кафе с Лелет и Снеже, аз по болниците ще вися. Здравейте. Вие от кога чакате? От преди малко. Ние са записан час. Как така? Да, са записан час сме. Георги, бе не ме карай да викаме момченце. Май хич ли си болен, Кой знае какви класна тестове, местове имате в училище и са правиш ти? Айде бе, къде е път тая лекарка, бе, нали записан час имаме в 8:00, къде е? Айде следващия да влиза. Здравейте, доктор Георгиева, ние сме с записан час. Ма чакайте, ние сме се записан Не, ние сме с записан час, 8:00 записах час. Ама как Да, вие сте от 9 най-вероятно. Георги, айде бе, че нашия ред дойде. Болничък, да, да го вкараме в болницата направо. Значи Георги още не е станал. Айде бе, Георги, къде си бе? 12 часа стана, сега ще дойде Лелет и Снеж на гости, ти още не си се оправил. Този велик ден пак започва пагубно. И масата не е изчистена, нищичко не е оправено, значи аз само като чиракиня трябва да слугувам тука. Келеш, колко е часа бе? Георги, пак ми се успиваш. Гостите сега ще дойдат, Лелет и Снеж с Ташко, аз още и дроб сърмата не съм изпекла. Вземай салфетки и вилици и слагай на масата. Пак вдигам нерви по празниците, пак. Накрая свърших. Айде колко ще стана тая Снежа, пак ми закъсняваше, ми дойде по нощите. Оле, Снежа, когато чакам, пак ми закъсняваше.
Георги, вари ги посрещни, бе! Ади, ма Снежо, ади! От когато чакам да се чукаме с яйца, май! Гледай как ги ушари! Айде, взема едно да се чукаме вече, че направо ти кясах! Христос възкресне! Айде, Георги, вари носи и дроб сърмата, бе! Леле, то много приятно днес, тук на рекичката, бе, Снеже. Аз като ти викам да изкараме децата хубаво да се раздвижат тук с кучетата, ама ти не, имам работа. Виж колко хубаво. Георги, внимавай, там ще паднеш във водата и ще си щупиш главата, бе, и момченца няма постоянно след теб да викам, бе. Ще ме чуят чак на село. Хич не слушат, ма, Снежо, хич не слушат, ма. Един път да ги изкараме тук на разходка и гледай какво ще направят. Вдигнах кръвно. Вдигнах кръвно. Георги, не ма карай да викам тук пред хората, бе. Та не го изсарам, бе, гледай го, бе. Голям мъж за жена не станал, още си играе тук в тея реки. То направо така вече не издържам, бе. Баща му и той се щекат него. Георги, няма да ме снимай духата, нямам снимки за Фейсбука, бе, да си кача. Снежи, гледай какво става, ма ти така бе уха, кога? Кога? Аре, бе, Георги, стига, какво ма гледаш като поле? Такова, гледай да не изглеждам дебела, бе. С чете сърми, сега кой знае на какво приличам. Кученце, ела, бе. Дропченцето ми, ела, бе, моето момче, ела да се снимаме, бе. Гледай към камерата, бе, моето момче. Айде снимай, че ме заболя ръката, де. Човек да не те накара нещо.